обаче именно за белите. Матриус. Добро подаване към Дубак. Спасяваме. На близката града топката отклона на един на един главни за... Случи на 20 април, част от редовния сезон, 2-0 за Ботевратът тук с голова на Домовчийски и Златински. Макрил стреля! Прави се здраво Митров, задържа Ертан Тунбак, комбинира в ляво и стрел сега града. Това беше най-добрата.